Здравейте, приятели! Сега ще купихме шоколад в Бер. Ето с Орео. Ето го. Сега ще го отваряме. Ходи. Чакай. Ходи от ванечката. Отваряй. То така ли се отваря? Първо излъчи. Тук не пише Лавбер. Само май на жълтото не пише Лавбер. Защото това е синьото, май на жълтото. Не знам. Аз ще пробвам и другите. Там. Ето. Много е. Никакъв взехме с мисликата. Много няма вкус на Орео. Няма. Това е Ореото. Чао!